мълчанието. На четвъртия ден след вота ГЕРБ СДС обявяват с кого ще разговарят за съставянето на кабинет. Кои от партиите са готови да откликнат? Бедствено положение във Велико Търновско след снощната градушка в областта. Стотици изпочупени автомобили, унищожена земеделска продукция и училище останало без покрив. Големи щети от бедствието и в Шумен, и в Сливен. $50 милиарда помощ за Украйна договориха лидерите на G7 в Италия. За целта ще се използват замразени руски активи. Ще влязат ли България и Румъния в Шенген и по суша до края на годината? Надежда за пробив от изказване на еврокомисаря по вътрешните работи. Те са част от Шенген, но предстои да бъдат премахнати проверките по вътрешните граници. Здравейте, започват обедните новини по света и у нас с мен Владимира Илиева. Първо официално изявление на коалицията събрала най-много гласове от изборите в неделя – ГЕРБ СДС. След тридневно мълчание, Бойко Борисов ще обяви какво ще се случи с първия мандат за съставяне на кабинет. Деси Маркова следи темата от нощта на вота. Деси, какви са очакванията? Здравей! Здравейте, очакванията са да чуем заявката на първите спечелили изборите за 50-я парламент за това какви действия ще предприемат за създаване на правителство от тук нататък, към кого ще протегнат ръка, с кого няма да разговарят и въобще дали ще има някой с когото няма да разговарят при тази политическа ситуация в момента, в която България отдавна се нуждае от стабилно създадено правителство. Знаете, вчера председателят на ДПС Делян Пеевски отправи призив към всички лидери на евроатлантическите ориентирани партии в България да седнат на разговори за създаване на стабилно правителство, за да оправдаят очакванията на гражданите. Така че ето и брифингът започва. Уважаеми колеги, редно да започнем от резултатите и моля да не се притеснявате, няма да повтарям числата, които от няколко дни се въртят всички издания, всички телевизионни екрани. По-скоро ще използвам малкото време, което имаме, да се опитам да направя анализ, но преди това искам да кажа друго. За нас тази победа е важна. Всяка победа е важна, защото се случи след години опити на голяма част от политическата система и част от държавните институции да фокусират усилията си за унищожаване на политическа сила, които очевидно се оказаха неуспешни. Повтарям, очевидно се оказаха неуспешни. И това се маркира и от резултат. Също така искам да напомня, защото като че ли на моменти се забравя или има опити да бъде внушено нещо друго. Първи е първи. Други е с 1% разлика. А не с 10 пъти повече. Втори е втори, трети е трети. В това състезание си има ред. Няма да показвам карта на страната. А е травматичен жанр. Но ви моля да обърнете внимание, освен всичко друго, и на изборната география. Като за нас от особено значение е връщането на подкрепата в градове, където е трудно да се каже, че сме се представили убедително на местните избори. И тук ще маркирам. Варна, Видин, Пазарджик, Благоевград, Шумен, Добрич, Русе. Градове, където печелим. Всъщност, това е още един аргумент на една опорка въртя на години наред. Че добрите ни резултати в районните страна да се дължали на това, че имаме присъствие в местната власт. Очевидно е, че може да показваме добри резултати и когато нямаме присъствие в местната власт. Подобен анализ може да направим и за София.
Факта, че печелим 9 района. Банкя, Нови Искър, Надежда, Връбница, Люлин, Подуяне, Кремиковци, Сердика и Панчарево. Което ние категорично го отчитаме като сигнал за връщане на подкрепата. От огромно значение е преференциалния вод, защото той показва персоналната подкрепа и качеството на кандидатите, които сме излъчили. Давам пример в директен сблъсък колегата Назарян в конкуренция с госпожа Борислава има 1000 преференции повече. Още по-впечатляващо е челният сблъсък на Георг Георгиев и Кирил Петков в Перник, където Георг има 2 пъти повече преференции почти от господин Петков. Интересен е анализът по общини, не само по избирателния район. В 174 общини, повтарям, 174 общини, печели ГЕРБ СРС. В 77 Движението за права и свободи, в 8 Българската социалистическа партия, Възраждане в 3, продължаваме промяната, Възраждане в 4, продължаваме промяната в 3. И тук имаме добър повод за анализ. Защото ако броим резултатите в София за победа, другите две общини са Хитрино и Грамада, които категорично се оформят като центрове на либералната общност. Толкова за анализа. При допълнителни въпроси всички числа са тук. Момент. Заповядайте, колега, минете напред на място, защото после шмугни се от някъде. И как не ти да? Моля да правете път на колегата, след това ще ми обвинат нас в нещо, което не е вярно. Анализът е ясен. Искам само на анализаторите да кажа, че ние още в деня на изборите казахме, че след като излезат резултати вчера за евро изборите, днеска за парламент, тогава ще говорим. Защо? Защото ако бяхме дали брифинг вечерта, както искахте вие, ние имахме над 80 депутата. Затова е хубаво да стане практика, след като излезат резултатите, тогава да се правят анализи, а не да се коментира защо не се говори. И защото има трансформация от системата, по която избирателната, за мен е несправедлива, защото има градове, в които стават депутати с 400 или 300 гласа, а с по 5-6 хиляди неизбран човек от приема нашата партия. Това преразпределение получава този резултат. Второ, да кажа, че над 10-11% за двата избора разлика в други години, в нормалните години, означаваше абсолютно мнозинство. В най-тежката битка, която сме водили с БСП, бяхме тогава 33 или там някъде, БСП бяха 27. И това се водеше категорична победа. С няколко процента разлики се считаше категорична победа и задължително се правеше правителство. Сега сме над 11%. Виждате разпределението в общините. И ние си задаваме въпроса, ще има ли правителство или няма да има правителство. Много са ми интересни колегите, особено от по-малките партии, които още в първия ден бързат да кажат първо, че няма да участват в правителство и второ, че трябва да има правителство. Едно и също изречение. Да кажат, че са паднали, но ще поведат народа на революция. И че те могат да говорят от името на народа, но победителя не може да говори. Добре, ние не го и правим. Има два варианта. И за да се включа в общия хор, нали, за срещу социолозите, аз само бих молил, дори ако приемат колегите от другите партии последния месец да няма социологически проучвания. Това не изигра много лоша шега. Защото месеци преди изборите
Новините, излизането на социологическите агенции познаха за нас. Но даваха възможност на голяма част от нашите избиратели топлото и хубаво време да го използват по друг начин. Защото въобще вие не говорихте за битка. Битката беше и заглавията бяха за второто място. Всички от нашата партия мислеха, и то така и се случи, че победата е категорична. Какво мислиме да правим? Тук действително е времето за държавност. Не е време нито за самохвалство, не е време нито за егоцентрици. Не е време и за противоборство между институции. Отнасям се с голямо уважение от казаното от президента Радев, но той също е част от тази държава. Последните три години огромна част от времето бяха номинирани от него и правителство. С неговата благословия. Стефан Янев, Пепе, Кирил Асен, Денко, като служебни министри, направиха партия и участваха. Сиреч, не съм съгласен с тези, които казват, че се задавал нов проект. Или видите ли какво ще да се случи? Не. Ние знаеме, видяхме и си спомняме министрите, които излъчваше. Сега не може да се преборят за Бойко Рашков в Перник. Те са Шишков, Демерджиев, Знамена. От кой са излъчени? Кой им даде път в политика? Катамарани, кораби. Не помните ли? Кешове. За друг кеш говоря. Те времена все едно сте ги забравили и сега извиждаш, се прераждаме. Напротив, аз съм за парламент, правителство, президентство по общите национални въпроси да има разбирателство. Как е правилно, според мен, да се подходи? Защото пак всички казват, не може да се направи правителство, няма и не искаме да се ангажираме, ма да не се ходи на избори. Да, но тази система на преразпределение на гласовете ни даде 11% разлика, но един депутат по-малко. И сега пак всички казват, ами той Бойко да се оправя. Така, затова се обръщам към всички лидери на партия. Ултимативното говоря, бидето в гърди, сърдитите, дезертиралите. Не е време, защото виждате, света е в война и пред голяма война. Ако политиците, мъдреците в света не намерят, и днес в Италия, G7, дано намерят. Дано намерят противодействие, дипломация и успокоят света. Ние сме били свидетели на карибски кризи, били сме свидетели на какво ли не, но действително сега времето е за мъдри мъже и жени. Разбира се, не бих пропуснал, понеже те много обичаха да говорят за умните и красивите, че нашето и по-умно и по-красиво. И Деница ги бива, и Теменушка ги бива. Така че и тази мантра, па за нас с Дончо да не говоря. То е показателно и моята битка с Сен Василев, защото обичахте да изнасяте и тези работи, когато бяха ала-бала, нали, се правиха тези неща. Хубавите неща винаги идват от Запад за България, затова Западна София, така обиколихме от към Кремиковци, въпрос на време, всички да разберат и какво са направили в София. Въпрос на време, защото мисля, това вече 6-7-8 месечно управление на Терзиев е пълна катастрофа за града. Освен проектите, по които ние работим. И метрото, разбира се. Какво трябва да се направи? И как ще постъпиме ние? Това го обсъдихме с партията. Ще излъча преговорен екип и се обръщам към всички колеги. Това ще бъдат колегите, които са тук с мен, Теменушка, Рая и Деница.
от понеделник ще свържем, ще поканим лидерите на всички партии, защото темите са две. Едното е правителство, другото е парламент. И ако може да се сложат на една плоскост, за да се работи паралелно, поради изострените отношения между лидерите, мисля, че би било работещо. Разбира се, цялата кампания, тук президента е прав с черния пиар. Гледахме се по билбордове и народа отговори на въпроса. Но е тук ми бяха служили, то още стои май билборд. Денко, Борисов, Делян. И народа отговори. Само може ги остават и напишат. Първи, втори, трети. Отговори на този въпрос даде народа. Това мога да ви кажа. Правителство ще има, ако премиерът е от ГЕРБ, защото заслужава. Аз няма да се кандидатирам за премиер, просто за да можем да успокоиме възможностите за преговори. Считам, че ако има отговорни държавници, които да не стоят отстрани и да се подхилпат, защото когато при няколко месеца ви казах, че ние коалиция с ДПС няма да направим. Колегите не бяха почтени, защото от 9-10 месеца, когато работехме, всички работехме с ДПС. И то как го работехме? По всички важни теми си слагахме подписите, напомням на журналистите. Бойко Борисов, Кирил Петков, Делян Пеевски, Христо Иванов. Или, когато беше за плажо, или за нещо друго, Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов. И внасяхме в парламента. С подписите си, с имената си. Всички сме се възползвали един от друг, за да може да работи парламент. Дето се вика от кухня да ви кажа, защото не бяха прави. Цялата им кампания мина по този начин през месеците на избори. След разпуска, то не се разпусна, след като се разделихме парламент, аз нямам нито един телефонен разговор, нито една среща с Делян Пеевски. Всеки си отиде по районите и се бихме, стигаха до физически бой нашите избиратели. А в същото време в центъра на София се прокламираше точно обратно. Не е почтен и не е правил. Единственият шанс да има правителство е всеки да надмогне егото си, да се направи експертен кабинет. Той трябва да е доминиран по важните министерства от ГЕРБ. Особено премиер, външен министър, отбрана. Това дават резултатите от изборите. И ако може с отговорните политици да влезем в диалог и да се намерят най-добри експерти, в първия мандат единствено възможен да се състави правителство. Не се ли състави правителство с партията победила над 10-11%, експеримента с втория, третия, петия няма да се повтаря повече. Сиречи, всички колеги трябва да знаят, че диалога, компромисите, експертите са в първия мандат. Другия изход е септември на изход. Всички повтарят колко би било пагубно и лошо. Или октомври, или когато президента назначи. Не знам. Хората имат нужда от правителство. Нашите евроатлантически партньори имат нужда от стабилно правителство. Ние сме на вратата на сухопътен Шенген за еврозоната със сигурност, защото съм водил тези разговори с нашия водещ кандидат и тук е място да кажа, че нашата партия, Европейска народна партия, категорично срази всички останали и страховете или самодоволните констатации, че крайно десни, еди какви си, с изключение на Франция, не се сбъдна. Моите приятели от КСХ, ДС биха двойно
алтернатива на Германия. И между другото, Германия е един добър пример. Понеже с Фридрих Мерц, с моите приятели, като говори, казвам, а вие толкова голяма е разликата между вас и Шолц, що не правите предсрочни избори? Като при нас. Нали, ние сме страшни демократи. По 120-30 милиона на всеки 5-6 месеца даваме. Тока германците не обичат това. Те избират и след 4 години, ако са се справили, гласуват пак за правителство. Ако са се справили, има опозиция, идва тя на власт. Ние трябва да се опитаме задълго да направим правителство. Защо? Защото освен тези клиширани теми, ако сега чукнете и видите, фискалния резерв е 6,5 милиарда. Колко пъти ви предупреждавах през месеците за това? Колко пъти, като казваш, Бойко да се оправя с 6,5 милиарда от фискалния резерв, където махни 3,5-4 не могат да се пипат? Това са факти. Вие сте грамотни, можете веднага да го проверите. Тук въпросът не е, пак казвам, в други години с такава разлика днес щях да бъда правителство. Сега трябва да се е време за държавници. Преговорен екип, експертен кабинет, тези три направления. Премиер, външни и отбрана, ГЕРБ задължително трябва да е министър, ако има кабинет. Това е нашето решение като партия. Готови сме на компромиси, готови сме на диалог, готови сме на разговори, защото сега се трансформира цялата икономика на Европа в военна индустрия и имаме огромни възможности там като държава. В земеделието, в сигурността. Да не говориме какво още може да се направи по регионите. Колегите в програмата са го заложили. Аз друго мисля, че... Не ви чух. Аз няма как да обясна за трети път на ГЕРБ, че категорично ще се печелят изборите, а ще слагаме премиер от други партии. Затова казвам, това е, което ни се полага като победители. Другата ръка не е едната, двете им давам. Да се направи експертен кабинет. Моите и двете ръце са протегнати към всички, както чу. Защото с другите можем да работим, да се по комисиите в парламента, по избор на ръководство на парламента, да успокоиме държавата и хората, да нормализираме с президентството отношенията, един диалогичен премиер. Мария Габриел няма да участва в него, както виждате. Казах го няколко пъти, защото тя има друга работа, с други неща се занимава. До сега беше с нас и взимаше решение заедно с нас. Доста такъв въпрос, който според мен не ви отива, но така сте решили, така сте го задали. Аз искам да се случи правителство и след преговорния екип, да се срещат лидерите, когато има какво да се прави. Сега какво да си говориме, ние още сме под напрежението на изборите. Затова дамите, и то аз говоря за седмица време, защото в момента, в който ни се връчи мандата, няма никакъв проблем да отида да го взема. Следващите 7 дни трябва да бъде гласувано от правителство. Или директно трябва всички да знаят, че отиваме на избори. И ако аз днеска кажа, аз ще вода всичко, ще получим обратна реакция, защото те още не могат да приемат това, което видяхте зад гърба ни. Те до последно си мислиха, че им се полага всичко. Те сега още за това ходят по селата и по гората.
Защото още не могат да осъзнаят, че заради един вътрешен министър няма правителство тяхно сега. Разбира се, сме готови. Имам, те самите казаха, че дори опозиция, аз не ги съветвам, но тяхна работа е да се водат преговори, защото, повтарям, света е много разделен. И то стана клише вече евроатлантизма, но нека да речеме, ние с Брюксел, с Вашингтон, с нашите партньори, не случайно, само в България, дойде и председателя на победителя в Европа, Манфред Вебер, с кандидата от ЕНП, Урсула фон дер Лайен. Ние имаме рядък шанс с правителство. Плана за възстановяване, вече парите се губят. Страшно много милиарди са загубени вече вследствие този 9-месечен експеримент. Нека и те да понесат това, което аз понесох. Победител на изборът с един министър. Лесно ли ми е било да обяснявам на партията или на Соня и на колежката? Защо така? Еми защото това беше единствения начин да има правителство. А сега единствения начин да има правителство е този. Друг начин няма. Имам. Имам, но понеже той излиза първо в пик, за сега съм го заключил само в моята глава. Дека и колегите да питат. Слушам. Само да отговоря, за да... Секунда само. Всички евроатлантически партньори, даже сега точно като влизах Роберта Мацола, се обади. ГЕРБ в момента и възможността да имаме стабилно правителство след тази победа и в този размирен свят е действително в очакването на всички наши партньори. В Европа, в Америка, навсякъде. Благодаря. Слушам ви сега. Кого ще предложите, след като сте обсъдили с партията си, на партиите с на лидерите, с които ще преговаря в преговорния ви екип от понеделник за премиер, защото със сигурност ще ви питат кой ще поведе това, този кабинет, който искате бързо да, дълго да работи. Мисля, че не е коректно и не е в полза на преговор от вас да разбират, а в същото време да им казваме, че се обсъждам. Ние ще предложиме варианти и то за това се водят преговори. Да си седнат, да си преговарят, всеки си каже какво, как да намериме компромис. Не, аз не можем изненада нищо вече в българската политика, защото, примерно, действително има озадачаващи неща. Вълни и след това падения. И то огромни падения. Огромни вълни, огромни падения. Вие помните само преди 6-7 месеца госпожа Ваня Григорова щеше да стане, ако не бяха ала-бала нещата, кмет на София. Тя не мога мина 2%. Как си ги представяте? Защо? Това са много въпроси. И аз ще ви го обясна по един начин, който мисля, че най-много хората ще го разберат. Петък е Европейското първенство по футбол. Ще има милиарди зрители на първия мач. Момент. Нали мога да си изкажа? Аз не задържам никого. Всички сте добре дошли, но никого не задържам. А отговарям на много важен въпрос. Сряда, четвъртък вече ще се гледат на половина и ние вече ще ни втръснат и ще избираме кои мачове да гледам. След 11 избора това състезание вече омръзна, затова е ниската избирателна активност. И още по-ниска ще бъде,
Помните ли, на вас точно ви казах, че ако продължиме така, ще има 24 души гласували за ГЕРБ, 15 за ДПС сега, 14 за ПП. Ако така продължиме, това състезание в тръсна. И да дойдат, виждате, идват нови играчи, явяват се, излизат на сцената, след това по един или друг начин приключват. Затова не трябва да го правим. Просто не трябва да втръсваме повече на хората. Тези, които управляват, трябва да управляват, да си понасят пасивите, да си взимат активите и тогава, когато дойдат избори, да бъдат наказани или поощрени. Така съм ставал три пъти премиер. С резултати. Види. Слушам ви сега вас. Госпожата, момент, госпожата пред вас. Не случайно започнах в това, че времето е за държавници и отговорни хора. След като се проведат на ниво консултации с тези екипи, ще чуеме какво желаят отделните партии, за да подкрепят подобно правителство. Сега как да ви отговоря, след като ви отговорих, че над месец не знам какво мисля. И аз чета това, което говорят. Останали. За Христо Иванов съжалявам. Аз от години работя с него, но той си е малко такъв, като види назор и предпочита по-спокойно. Съжалявам за него. Не ви разбрах. Че каквото и правителство да предложите, ще бъдат опозиция. Твърда опозиция. Ще видим и реванша тогава. Ще видим и реванша. Ние ясно казахме, че така както сме работили с ДПС по политики, така както предлагаме на всички партии по политики да работим и да съставим едно експертно правителство, това е наше право. В същото време, с подобни изказвания, ще отидеме на избори. Ако всички разсъждават по този начин, понеделник ни го заявят на преговорните екипи и реванша ще е, когато определи президент. Ако това е начин на политика, аз мисля, че на реванша още повече ще ни наказват хората, защото пак същото ще се получи. Кой е реванш? С кое? Негова работа. Съжалявам. Да, слушам. Не, до сега не беше така. Пак няма ни стигнат гласовете. Корнелия Нинова я чух ясно, така никога с БСП, какво да говоря с нея. Тя ясно го казва. Така. И другото е аритметика, смятайте, че виж, че не излизат. Вече ние с ППДБ, за съжаление казвам, двете партии не можем да направим правителство. И това не може. Освен това, излязоха всички организации, които бяха на изборите в България като наблюдатели, казаха, че изборите са честни, демократични и правилно проведени. Кое е асиметрично? В случая ДПС са втори. Не знам това да е така. Регулаторите се избираха, когато ГЕРБ беше на повременно управление и ако внимателно прегледате нещата, ще видите, че имаше и от Атака, и от БСП, и от всички партии, във всички регулатори, за да може. И между другото, това е правилния сега сценарий за избор на регулатори.
Не беше правилно това, което предлагаха колегите от ПП и ДБ. Ние с Петков да разделиме всичко на две. Това не беше правилно. Това тогава щеше да е асиметрична власт, независим регулатор и всичко останало. Благодаря. Друг? Как виждате участието на България в самите информация на Европа, в която ние ясно се идентифицирате като проблем и по време на съдбовите кампании тук сред нас? И другия ми въпрос е, казахте, че госпожа Михайлова ви се обадила и другите големи лидери от Европа са ви проблеми, а някои от нашите политически лидери са заявили ли след победата? Да. Това се пак е въпрос, който е хубав. Благодаря ви, Георги, че ще направи днес. Да, но имам пък културата, личните неща, да не ги споделям, който ме предизвика с лъжи. Затова го казвам. Вие кажете там. Не. Не. С тях трябва, с колегите от Възраждане, може да се говори за парламентарната власт, участие в комисии, както до сега имаше разпределение на комисии. Затова казах, с всички партии трябва да се намери диалог в парламента. Така че тези две задачи ще вървят успоредно. Има такъв народ, гласуваше по евроатлантически теми винаги с нас и ППДБ. Но техния лидер ще прецени как да действа. Пак казвам, отговорността е на всички. Ако всички подходят, както би казал Петков, излиза, че ние отиваме на избори да сме опозиция всички. И на следващите избори това ще се случи. Не отхвърлям, но не мога да говоря от тяхно име. Не съм разговарял с тях. Поред мен разговорите трябва да се водят в парламента, от преговорните екипи. Ако има разбирателство по теми, тогава ще събереме лидерите, ще излезем и ще кажем такова експертно правителство с такъв състав. Сме готови политическите партии да подкрепиме. И може да се подпише единствено и само 1, 2, 3, 4, 5 какво се прави. Иначе, аз също държа на думата си, че в коалиция с ДПС не влизаме. С тях сме партнирали, те са много отговорни по теми. Няма мърдане, като кажат. И ако намерим и други такива съратници, ще има правителство. Ако няма... Не съм казал такова нещо. Вие преди малко ми цитирахте, ако не лъжа, че Кирил Петков е казал, че ще има реванш. Нали така? И че ще ли да били опозиции? Ние в едно експертно правителство не може да работи като коалиционен формат. Защото сме много различни като партии. Но ако се разчертае рамка, в която и политики, които сме съгласни, тези, които биха се евентуално съгласили, биха били държавници. Сме готови да работим с тях. Има и готовност, като тръгна да става този микрофон, да ми го бъде веднага. Този от колоната на моята камера. Този на тази камера. Той е там да го този е предпоследен рекорд. Ако това, което Петков е казал, е вярно и другите повторят същите думи, следващата ще бъде новия рекорд. Защото нищо няма да се получи. При нас проблема дойде по няколко направления. Първо, това, че матча беше предрешен. Всички само това говорихте, колко нарасва разликата. 7, 8, 9, 10, 11. Второто, черната кампания, както и президента Радев каза, особено в смесени райони, особено там, където, примерно, нашите симпатизанти не се харесват с ДПС. Това, което ежедневно набивахте вие като медии, ГЕРБ ДПС, ГЕРБ ДПС, накара тези симпатизанти да не отидат да гласуват.
Това са няколко причини. Ако ме питаш, той въобще не го намеква. И резултатите, като втора политическа сила, му дават правото да си оговори. И никой не му е виновен на никого за това, че са дали такива слаби резултати. Те ги дадоха не заради нас. Дадоха ги заради слабата работа. На държавно ниво. Ако те имаха добри кметове, щяха сега да са бастионите им тези градове. А те и на градовете, където имат кметове ПП и ДБ, загубиха. Помните ли колко се радваха на Пазарджик, на Варна? И какво случи? Аз не мога да говоря нищо сега, защото не знам кой какво би искал. Искаш да кажеш с 68 от 240, от коя? Те колко имат? Колко депутати имат? Значи 60 и 30, пак не стига. Е, с това малцинство как ще избереме председател на парламент, когато от другата страна са ДПС, БСП, Възраждане, ИТН и Величият? Нали, смисъл, не са въпросите, разбирам какво питате, но проиграхме този шанс заради тях. Ако те бяха повторили резултата си, сега да имаме 121, този въпрос беше логичен, на колегата му беше логичен, ако те поставяха условията с или без ДПС, логичен, но сега ние и трите правиме сравнително стабилно, малко стабилно евроатлантическо мнозинство, както се говореше. Еми, той пак казвам, скрито или неофициално, но всичко, което мине през него, направи политически партии. Нали, това го видяхме. Стефан Янев му беше премиер два пъти, направи Възход. След това направи Кирил министър, Асен министър, Денков министър, след това направиха ПП и ДБ. Не съм ги направил аз. Той ги направи. През другото време управляваше служебни правителства. Какво му е в главата, не знам. Кой ви кара задавате такива въпроси? Просто не знам, но... други въпроси има ли, че... Кажете, вие най-последната. Айде да не гледаме какво губим. Биеме над 11%, така че и тая приказка губят. Губиме, защото казах ви причините. Моля? В смисъл, за да биеме с по 21-30 над следващия. Аз какво? Аз съм много доволен от резултата, бе. 11% на прекия си противник в изборите. Да се чувствам виновен, че съм ги победил толкова. Искате ли да ви отговоря по друг начин? Ако картата за нас я представете, аз не знам ПП какъв цвят са, червен, жълт, син със сигурност не са. Картата зад мене е в техния цвят. Днеска знаете ли какво ще да бъде? Щяха да казват Борисов безалтернативно, само да ни подкрепят, с никакви министри, с нищо. Още ми е пред очите, Атанасов беше в Нова телевизия и там колегите ви го запитаха. Добре, ама той е първа политическа сила. Той казва, не, трябва да ни подкрепи без нищо. Представете ли си Корнелия Нинова да е червена карта? Какво щеше да говори? Ние имаме прекрасен резултат. И ако искаме всички партии да имаме
По-добри резултати трябва да направим правителството, за да може след това едни да падат, едни да се дигат, в зависимост от работата. Сега само отиваме по един и същи начин на избор. Аз не давам да се месат моята партия и не се месат ничия друга партия. За Христо Иванов казах, че съжалявам. Той има друга, по-отговорна работа. Не. Желая ви хубав ден. Желая ви хубав ден. Запомнете, след следващите избори, когато излизат резултатите, тогава има брифинг. За да не се упражняват разни пак. Някой се скрил, не искал да говори, били нервни. Аз казах още в неделя. Бъдете уведомени, ще разберете. Между другото, те са разбрах. А няма парламента ли най-вероятно. И така, да обобщим брифинга на ГЕРБ СДС. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че правителство ще има само с премиер от ГЕРБ, като той няма да се кандидатира за тази позиция. Каза също, че правителството, което ще предложи, е експертно. Ще преговаря с абсолютно всички партии в 50-тото Народно събрание за съставянето на това правителство. От ГЕРБ ще държат на още две позиции в този кабинет. Това ще са за министъра на външните работи и министъра на отбраната. Още в понеделник каза Бойко Борисов, че ще се свържат с всички лидери на останалите партии, за да започнат преговори. Така че това е от тук важната новина от тук. Деси, благодарим ти за това обобщение. Нашите зрители могат да проследят и на нашия сайт bnt-news.bg, където цялото изявление ще бъде качено. А сега и към след изявлението на ГЕРБ СДС, какви са намеренията на останалите политически сили, намерили място в 50-то Народно събрание? Кои от тях са склонни да седнат на масата на преговорите с Бойко Борисов? Включваме Милена Кирова с детайлите. Здравей, Милена! Здравейте! Продължаваме промяната. Демократична България също разпространиха своя позиция чрез видеосъобщение в социалната мрежа Facebook с участието на Николай Денков и на Кирил Петков. Нещо любопитно, те го разпространиха броени минути преди пресконференцията на ГЕРБ и изказването на Бойко Борисов. В него Кирил Петков заявява, че независимо от това какво правителство предложи ГЕРБ и Бойко Борисов, продължаваме промяната. Демократична България ще останат в опозиция, като ще работят за демокрацията в страната, ще се борят с корупцията. Отчетоха и една своя грешка, именно, че не са общували достатъчно с хората и казаха, че ще подобрят своята комуникация. Кирил Петков завършва това свое видеообращение с думите «Гледайте реванша». Вижте. За всички свободни хора в България, които вярват, че пътя на България е към Европа, ние ще бъдеме ясна опозиция на управлението на ГЕРБ и ще се бориме точно за тези неща. Ще искаме честни споделяния на благата, ще се борим срещу всеки момент на корупция или всеки инцидент на корупция или кражба и ще направим всичко възможно, така че нашите реформи, които сме си заложили и мечтали, да продължат. Защото България може да бъде само една просперираща страна, ако имаме и нормални институции. Но това, което искам да кажа, ние знаем, че част от разочарованието беше, че не комуникирахме добре с вас. Ето, започваме да комуникираме, казваме преди да направим нещо, ще имате информацията от нас. В момента казваме, независимо какво правителство предложи Борисов, ние ще бъдем ясна опозиция на него. Ще бъдем конструктивна опозиция за всички политики, които са за Европа, ще действаме напред. За всички политики, които са антикорупционни, ще действаме напред. Но няма да им позволим нито за миг да си помислят, че старите времена се върнат. Така че за всички пораженчески гласове, които се чуват навън, искаме да кажем. Гледайте реванша. Искам първо да благодаря на всички избиратели, които ни подкрепиха. Цениме много тяхната подкрепа.
Това, което е важно, е демокрацията в България да продължи, да работи още по-добре и ние ще бъдем гарант за това. Ще продължим и да се борим за тези наши приоритети, които са много важни за хората в България. Увеличаване на доходите, по-малко неравенство, подкрепа за инвеститорите с национални средства и национална подкрепа, повече грижа за образованието и здравеопазването, където не само парите са важни, а също и качеството и достъпа на всеки един човек в България. Това са приоритети, от които няма да се откажем и ще се борим в която и позиция да бъдем. А какви бяха предварителните заявки на останалите формации, които намериха място в 50-тото Народно събрание преди изказването на ГЕРБ и на Бойко Борисов? ДПС и Делян Пеевски очакват покана от ГЕРБ, от първата политическа сила, за разговори за евроатлантическо мнозинство и съставяне на евроатлантическо правителство. Разбрахте, такава покана ще бъде отправена към останалите формации. Възраждане отдавна са заявили своята позиция, че те биха участвали в правителство само на Възраждане. БСП от своя страна са на мнение, че биха подкрепили правителство с първия мандат на ГЕРБ СДС, само ако то е експертно и ако Бойко Борисов не е министър-председател в него. И на това искане беше отговорено буквално преди минути в централата на ГЕРБ. Има такъв народ, до този момент не са коментирали дали биха подкрепили правителство с първия мандат, а най-новата политическа формация в Народното събрание Величие ще остане в опозиция. Вижте защо. Не смятам, че правителство на ГЕРБ с ДПС ще бъде нещо хубаво и полезно за страната. А експертно правителство? Какво значи експертно правителство? Такова животно няма. Нито в Конституцията, нито в политическата наука. Колкото и да е равно отдалечено от всички партии, то е с политически мандат. Той изпълнява политика. Политиката няма как да е само експертна, защото тя касае политики на една или друга политическа партия. Съвсем скоро ще можем да говорим и с абсолютна точност за парламентарната аритметика и възможностите за съставяне на мнозинство, тъй като в рамките на днешния ден очакваме Централната избирателна комисия да обяви разпределението на мандатите за Българското народно събрание. А що се отнася до Европейския парламент, късно с нощи след заседание на ЦИК беше обявен списък А и списък Б с избраните за евродепутати и така ГЕРБ СДС ще имат най-много представители в Европейския парламент, след като водача на листата Росен Желязков се отказа. В Брюксел ще отидат Андрей Ковачев, Андрей Новаков, Емил Радев, Ева Майдел и Илия Лазаров. Трите депутатски места на ДПС ще бъдат заети от Илхан Кючук, Танер Кабилов и Елена Йончева. Това стана след като един от двамата председатели на ДПС, Джевдет Чакъров и Искра Михайлова, се отказаха от местата си. Продължаваме промяната Демократична България също получават три депутатски места. Тяхната листа обаче е силно пренаредена заради преференции. Така в Брюксел отиват Никола Минчев, Христо Петров, по-известен като Ицо Хазарта, и Радан Кънев. Три места в Европарламента получават и от Възраждане. Там отиват Станислав Стоянов, досегашният журналист Петър Волгин и Рада Лайкова. БСП имаше петима представители в Европарламента, но сега те ще са само двама. Кристиан Вигенин и Цветелина Пенкова, а има такъв народ изпращат само един представител в Европарламента и това е Ивайло Вълчев. Милена, благодарим ти за информацията. А сега към останалите новини от деня, също така важни. Бедствено положение в Велико Търновско след градушката с нощи. Щети за милиони са причинени в областта. Унищожена земеделска продукция и в Шуменско и Сливенско. Репортерите ни Зорница Илиева и Деян Михайлов са на място. Първо към Зорница и пораженията в Велико Търновско. Здравей, Зорница! Добър ден! Точно така, бедствена е ситуацията в региона на Велико Търново. Това се случи и с нощи около 19 часа.
Силният дъжд, който валя неспирно повече от час, превърна улиците в реки и затвори за кратко и главния път Русе-София. Бурята изкорени над 30 дървета, които затвориха пътища, но с всичко това кризисният щаб и всички институции се справиха бързо. Водата се отече. Най-големите щети за над 4 милиона лева нанесе градушката. Наистина с рекордни големи ледени късове. Някои големи колкото юмрук, други колкото орех. Повече от 20 минути биха селата. 5 села в региона. Ние се намираме в Великотърновското село Шереметя. Същото беше в град Велико Търново. Тук обаче най-много пострадаха собствениците на автокъщи. Над 10 са те в региона и буквално за по-малко от час банкротираха. Само в тази автокъща, в която се намираме в момента, има 90 коли и нито една от тях не е здрава. Виждате в какво състояние са те. Това се случва до края на автокъщата. Собствениците са буквално потресени и се чурят какво да правят. Всеки, който иска да продължи този бизнес, трябва да започне буквално от нулата. Вижте какво казаха още те. Огромни щети на 90 коли. Абсолютно нищо не ми остана. Освен здравето. До сега 56 години съм, 20 години ми през живота тая автокъща. Нищо до сега не се е случвало. Сега ме изравни с земята. Нито един здрав преден прозорец. И всичко по амарините е унищожено. Не всичките коли, както и на колегите, всичко е подломено от стихията. Това е стихия бедствие. Не помним такова нищо да е имало. Аз не съм виждал при живота си на 44 години сам. С нощи, така както беше спокойно, в рамките на 15 минути се случиха всички тези щети. Днес предупреждават отново, че може да има пориви на вятъра и не дай си Боже, тази конструкция, която ще огледаме сега, може да падне на земята, така, да има преминаващи. Това беше директора на училището. Днес там е неучебен ден и има призив към всички, които живеят в квартала, да спазват забраната. Има ограничения там и ограничителни ленти, да не преминават, защото ще има, както разбрахте, демонтаж на това съоръжение. Най-важното, което отбелязва и кризисния щаб, кмета и областния управител, че този размер на щетите и градушката, която се изсипа, не причини жертви, няма жертви и раени. Това е единствената хубава новина. Големи щети има и за земеделските производители в региона на Велико Търново. Зорница, да, все пак наистина най-хубавото е, че няма жертви, а само щети. А в Шумен паднали дървета, наводнение, помещения, закъсали, пропаднали в изкупа автомобили, отнесена пътна настилка. Това е резултатът от бедствието в града. Деян Михайлов е на място и той следи ситуацията. Здравей! Добър ден от Шумен. Към момента ситуацията тук е спокойна, пече слънце и времето е хубаво. Не така обаче е било снощи, когато за буквално за броени минути се изсипва истински потоп над града. Валят огромни количества дъжд, който е придружен от градушка, която също нанася огромни щети. За щастие, разбира се, няма жертви. Ние се намираме на, може би, най-пострадалата улица в Шумен. Това е улица Бенковски. Тя наскоро е била ремонтирана, положени са и павета, но след силния дъжд снощи, от тук зад мен идва огромен поток от вода, който буквално изрива повечето от паветата. Не стига това, ами се стига буквално и до водопроводите, които са под настилката. На десетки сигнали са се отзовали тук служителите, които е трябвало да оказват първа помощ и изобщо помощ на населението в града. Нека да чуем сега какво казаха част от жителите на тази улица и, разбира се, заместник кметът. Вие виждали ли сте досега такова нещо? Не, аз не съм. На 85 години съм. Какви поражения има по вашата улица? Само. А по улицата? Горе при нашата няма нищо. Тук има. Имаше град с нощи, това е. Няма какво друго да ви кажа. Страшно ли беше? Еми, страшно. Ние вкъщи си бяхме, нас не ни беше страшно. Имаше градушка. Имаше градушка, да е. Създадена е вече работна комисия, която ще оцени щитите и ще възложи изпълнение на ремонтни дейности на участъци, които са в строеж или са в гаранция към фирмите изпълнители. По отношение на части от града, където общинските предприятия оперират, ще бъде създадена организация. Тя вече е създадена и се извършва почистване и отваряне на улиците, които
беше затруднено преминаването. Добрата новина тук е, че общината няма да даде свои пари за поправка, тъй като пострадалите улици са били все още в гаранция и фирмите, които са извършили наскоро ремонта, ще поемат и новия ремонт за своя сметка. Това е от Шумен. Деян Михайлов, защитите от Шумен, благодарим ти за информацията. А напълно унищожена е реколтата от праскови в няколко сливенски села с нощи. 100% са щетите и сред царевицата в землището на село Мечкарево. В Гавриилово също има ударени градини. Хора не са пострадали, но според стопаните от близкия полигон за борба с градушките не са изстреляни достатъчно ракети. Други се съмняват в тяхното качество. Днес започват огледите на пострадалите площи, които в по-голямата си част не са застраховани. Дървета са повредени, загубите са огромни. Ние не са 100%, нещо повече, ние сме назад вече тук с много пари. Не само дървета, ами всичко е вложено. Сега ще се наложи нови пръскания за ръстораслите, пари. Както винаги ние си ги даваме, обаче какво ще получим на среща? Мазилката на къщата, кермири. Плачещо им. За един час ние изстреляхме 220 ракети. В моята практика, която е от повече от 30 години на полигоните за борба с градушката, това е първата година, в която изстрелваме над 200 ракети на въздействие. На фона на бедствието от снощи. Днес на много места в страната се очакват валежи, придружени и от гръмотевици. Жълт код за опасно време е в сила за цяла Северна България и там валежите ще бъдат интензивни. Ще има и градушки, явленията ще продължат и през нощта. Очаква се тогава и да се усилят. И още от деня Комисията за енергийно и водно регулиране обсъжда цените на тока и парното от 1 юли. Предложенията за поскъпване са средно с 1,4% на електроенергията и за поевтиняване на топлоенергията с 8,4% за страната. Потребителите могат да бъдат спокойни. Ние самите не можем да ви кажем в следващите две седмици как ще се променят цените, но при всички положения отклоненията в цените както на електричната, така и на топлинната енергия ще бъдат съвсем приемливи. Това повишение е значително по-малко от годишната инфлация. По същество нашето решение за цената на електроенергията, а и на топлинната енергия, се явяват антиинфлационни фактори, които подпомагат България в нейния път към влизане в еврозоната. Шефът на Топлофикация София подаде оставка след обвинения за конфликт на интереси. В специална позиция Александър Александров посочва, че не желая да бъде повод за политически спекулации и манипулативни внушения. От ППДБ Спаси София твърдяха, че той е уреждал жена си с търгове и че от началото на годината дружеството е възложило над 40 обществени поръчки на стойност 217 милиона лева. Множество от тях били спечелени от определени фирми, които впоследствие са превъзлагали дейността на други. Собственост на жената до Александров Светлана Пашалийска. Досегашният шеф на Топлофикация отрича твърденията и изтъква, че за последните 5 години дружеството е модернизирано, а клиентите са се увеличили. От СОС обясниха, че нов директор ще бъде избран до началото на юли. Съжаляваме обаче, че това се случва след като успя от началото на годината да пусне обществени поръчки за 217 милиона лева, 40 на брой. Това не е типично, само да сме наясно, не е типично за бизнеса на Топлофикация. Това е абсолютно извънредно. Година и три месеца след смъртта на 23-годишния Йордан Бозуков от Хасково. Делото за жестоката катастрофа, която отне живота му, не тръгна. На разпоредителното заседание днес не се яви нито обвиняемият, нито негов адвокат. Обвиненият е напуснал страната ден след трагичния инцидент. Председебната палата в Хасково е Цанка Семраджиева. Здравей! Добър ден! Да, няма го обвиненият за тази тежка катастрофа. Днес стана ясно, че няма данни той да се е връщал в страната. 59-годишният мъж е с двойно гражданство, българско и турско, и на следващия ден след катастрофата е напуснал страната именно в посока Турция. Много голямо беше днес разочарованието на близките, които буквално напълниха залата, за да видят какво ще се случи. Самата катастрофа стана на 20 март миналата година, когато колата на 23-годишният мъж бе се настигната от друг автомобил, който се движи с много висока скорост. Впоследствие се оказа, че шофьорът е с два
промила алкохол в кръвта. Йордан почина 9 дни след като беше в кома. Днес стана ясно, днес в съда не се яви и адвокатът, който е на обвиняемия. Каква е причината, не стана ясно. Затова съдът реши да му бъде наложена глоба. Чуйте какво сподели бащата и прокурора с нас. Няма го. Виновникът, даже преди да убие сина ми, месец преди това му е върната книжката, която е била отнета 2 години преди това за алкохол. Връщат му февруари месец книжката и март месец убива сина ми. Той е рецидивист. Подсъдимият не е открит на територията на Република България. Бе установено, че е напуснал територията на Република България и понастоящем се намира в Република Турция, тъй като е и турски гражданин. Изготвили сме чрез Върховна прокуратура вече молба за международна правна помощ до Република Турция. Турските власти отказват да изпълнят молбата за правната помощ. На 18 юли ще има заседание по делото. Предстои да видим дали ще бъде издирен обвиненият в тежката катастрофа. Цанка Семерджиева за делото за жестоката катастрофа на 20 март 2023 година, след като загина 23-годишния Йордан Бозуков. Очаква се в рамките на тази година да паднат и сухопътните граници на шенгенското пространство за България и Румъния. Това каза еврокомисарят по вътрешните работи Илва Йохансон в отговор на журналистически въпрос в Люксембург, където започна среща на министрите на вътрешните работи на Европейския съюз. Те са членове на Шенген. Успяхме да вземем това решение в последните часове на испанското председателство. Така че те са част от Шенген, но предстои да бъдат премахнати проверките по вътрешните граници. Това предвиждам да се случи тази година. Италия е домакин на 50-та юбилейна среща на страните от G7. Сред акцентите в разговорите ще бъдат войната в Украина и конфликтът в Близкия изток. Вече е известно, че лидерите на G7 са договорили помощ за Киев в размер на 50 милиарда долара чрез използване на замразени руски активи. Президентите на САЩ Джо Байден и на Украина Владимир Зеленски ще подпишат споразумение за сигурност между двете държави. Още за срещата в следващата минута. Войната в Украина, конфликтът в Близкия изток, миграцията, изкуственият интелект, енергетиката. Част от темите, за които ще разговарят лидерите на Италия, Германия, Франция, Великобритания, Канада, Съединените щати и Япония. Към G7 се присъединяват и ръководителите на още 12 държави и 5 големи организации. Домакин на срещата е премиерът на Италия Джорджа Мелони, която посреща политици и дипломати в луксозния курорт Борго Аняция. Френски представители потвърдиха, че лидерите на G7 са се договорили да предоставят на Украина 50 милиарда долара чрез използване на замразени руски активи. Специален гост на форума е президентът Володимир Зеленски. Украина и Съединените щати ще подпишат 10-годишно споразумение за сигурност между двете държави. В него обаче изрично се подчертава, че американски войски няма да бъдат ангажирани пряко със сигурността на Украина. Пактът предвижда дългосрочна подкрепа за Киев, но за разлика от НАТО не обвързва Съединените щати с изискването за отговор, ако Украина бъде нападната, се казва в публикация на Вашингтон Пост. Очаква се Великобритания да обяви нова финансова помощ за Украина на стойност около 310 милиона долара. Средствата ще бъдат използвани най-вече в хуманитарната сфера и за възстановяване на енергийната мрежа на Украина, тежко пострадала от руските атаки. За първи път във форум на G7 ще участва главата на Римокатолическата църква. Папа Франциск ще се включи в панела за изкуствения интелект. Мерките за сигурност в курорта са драконовски, като основното наблюдение на периметъра се води от кораб, акостирал на пристанището в Бриндизи. Говорим за около 5000 екипа, към които са прикрепени представители на гражданска защита и медицински работници, защото област Пулия е подготвила и здравен план. Няма да преувелича, ако кажа, че общият брой на допълнително изпратените доброволци и служители на гражданска защита е около 10 000 екипа. За сигурността на световния политически елит се грижат включително водолази. А предприемчив собственик на заведение за сладолед е измислил 7 нови вкуса на сладкото изкушение. По един за всеки от лидерите на G7.
В Брюксел днес и утре заседават министрите на отбраната от НАТО. Очаква се те да одобрят план, според който Алиансът да ръководи военната помощ и обучение за Украина. До сега помощта се координираше от контактната група за помощ за Украина, известна като групата Рамштайн, която се ръководеше от САЩ. В рамките на форума в Брюксел ще се проведе и срещата на групата за ядрено планиране в НАТО. На нея ще бъдат обсъдени възможностите за адаптиране на ядрения арсенал на Алианса към заплахите за сигурността. Генералният секретар на пакта Столтенберг каза преди срещата, че ядрените заплахи идват не само от страна на Русия, но и от Китай, който сериозно модернизира своите ядрени мощности. Ще обсъдим спешната нужда от повече доставки за Украина, оръжие, противовъздушна отбрана, боеприпаси. Приветствам обявената неотдавна значителна помощ от няколко съюзници и очаквам още държави да предоставят военна помощ, защото има спешна нужда да бъде осигурена още подкрепа за Украина. Очаквам министрите да одобрят план на НАТО за военна помощ и обучение за Украина. Ще обсъдим и дългосрочните финансови ангажименти, които очаквам да бъдат одобрени от лидерите на НАТО на срещата във Вашингтон през юли. Израелските танкове са навлезли още по-навътре на територията на Рафа след масирани атаки по въздух, суша и вода. Според местните жители, военните се придвижват към район, който на всички карти е описан като хуманитарна зона. Тел Авив отрече да атакува района. Поправките, които Хамас се предложил по плана за мир в Газа, са незначителни. Това заяви високопоставен представител на радикалната палестинска групировка. Оттам настояват за пълното изтегляне на израелската армия от Газа и за вдигане на блокадата на ивицата. И още да бъдат избрани най-малко 100 палестински затворници с дългосрочни присъди, които да бъдат освободени от израелски затвори. Става дума за взаимно свързани и допълващи се фази на примирие, добавят от Хамас. Емисията ни приключи. Следете и сайта ни BNT News BG. Сега прогнозите за времето, а след това и спортните новини. Приятен ден!